Ей, пусни ме, коя си ти? Влизай вътре. Сега да те заключа. Това Сънсет шимър ли беше? Сънсет! Отвори вратата веднага! Какво съм ти направила? Тръгна си. Трябва да открия някакъв начин да се върна тук. Отвори вратата, бързо! Какво ще правя? Взимали ли си телефона изобщо? Не съм си го взимала. Май трябва да чакам или... Но... Сънсет! Трябва да потърся къде ми е телефона. Дневника? Няма ги. Какво ще правя? Сънсет! Защо? Сънсет, какво правиш? Много добре знаеш. Ама защо го направи? Какво съм ти направила? Кой ме открадна? Роки? Аз не съм ти го откраднала. Той искаш да скъса с тебе. Трябваше да мислиш малко, защото ти го насилваше за всичко. Караше го за всичко. Караше да си дава парите си. На него му мръзна вече. Така че той мене ме харесва, не тебе. Накараме още повече да се ядосам, мила. Но няма да те убивам. Защото аз съм твърде умна. Защото не искам да вляза в затвора. Така че... Просто той ще е мой. Сега отивам при него. Остави го. И ме пусни от тук. Няма да те пусна.